Здравейте! Този кошер тръгна много добре. Беше много силен, даже му сложих и трети магазин. Обаче в един момент отслабна, най-вероятно е изроил. И се наложи да го оставя на един магазин само. Ето корпуса, магазина. И тук е надрамъчната табла. Обаче сега виждам, че там има пчели. Няма как да са се качили от долния горе. Най-вероятно вътре е влязъл рояк. Много интересно. Стана кошер с две семейства. Още не съм сигурен, но пчелите се виждат. Ще го отворя по-късно, за да го видя дали наистина е така. Ето ги на входа пчеличките. Това е табличката, която стои хранилката и капака върху нея. А отгоре е отворено и има два магазина още. Ето ги. Един, два. И капак. Основния капак. А тук си е табличката над рамките. По-късно ще ви пусна видео дали наистина е така. Чао за сега.